Тук някакъв опит прозира. Има нещо. Да няма къмшичен удар ли е това? Сбъркал ли съм си професията? Здравейте, ценители! Аз съм Тодор Гладков, вие сте с 17-ти епизод на подкаст Контур. Намираме се в студиото ни, в шоурумът на мебелна къща Буге, където съм на мисия да ви срещна с най-интересните българи. Малко са артистите, които през годините не избледняват, още по-малко са тези, които правят точно обратното и започват да блестят по-силно от всякога. Особено ако се съди по сакото от последния му концерт в зала 1. Малко са и хората, които носят едновременно в себе си талант, достоинство, чар и тази рядка способност да останат истински. На гости днес в подкаста ми е един точно такъв човек. Имам огромното удоволствие да ви представя прекрасният Орлин Горанов. Благодаря ви от все сърце, че приехте поканата и че днес сме заедно. За мен е удоволствие. Ако кажа, че отдавна чакам този момент, няма да излъжа. За мен това е огромен комплимент, благодаря. На ваше разположение съм и, разбира се, на разположение на твоите верни последователи. Много се радвам, че днес имаме възможност да направим този разговор, защото е сравнително непосредствено след завръщането от турнето в Щатите, за което ще съм много благодарен, ако успеем да поговорим малко, тъй като ми е много интересно как е протекло, имало ли е засечки, които може би са интересни на хората, които ни гледат, каква е била емоцията да се изпълняват български песни от такъв изпълнител като вас. Предполагам, голяма част от публиката са били наши сънародници. С какво е по-различно спрямо едно изпълнение или един концерт в България? Изобщо как се организира цялото това нещо? Малко българи правят турнета в Щатите. Всичко ми е интересно в общи линии. Даже ако мога така да почна от някъде, защото аз нахвърлях доста неща. Не знам на кой отговор. Кой въпрос да ти отговоря. Исках да демонстрирам ентусиазма си с цялото това изброяване. В общи линии първият ми въпрос е малко абстрактен, малко философски, но ако това конкретно турне в тези градове, с тази публика, с този заряд, можете да го опишете с една дума, коя би била тя? Трудно ще бъде с една дума. Но всичките тези срещи дали ще е в Щатите или някъде другаде, става дума извън границите на България, българската общност е уникална. Навсякъде, където видиш българин извън границите на България, той носи това с много голяма гордост, българин с голямо Б. На всички тези срещи идваха хора, които бяха с национални носи, някои от тях знамена. И някак си аз почувствах, че ние заедно сме си вкъщи. Защото колкото и да си добър в работата и професията си, колкото и да си успял зад граница, ти оставаш чужденец, оставаш имигрант за цял живот. Това е отговора, който давам на всички, които ме питат защо не остана в Италия след магистратурата си. Така е, но пък тези срещи са една малка експлозия. Защото тези на хора... емоция. Да, тези хора ме чакат с нетърпение, за да си попеем познатите песни, да се пошегуваме на нашия си език. Най-накрая да изпеем няколко популярни български хубави песни, които аз мога да ги нареча спокойно. Скритите химни на България. Mm-hmm. Дали ще е Облачеле бяло или пък Моя страна, моя България. Това са едни моменти, в които цялата българска общност презарежда. Презарежда и тръгва напред с усмивка, с гордост. И аз за това съм благодарен на съдбата, че е възможност да бъда част от тези срещи. А предполагам, има и чужденци.
О, да, има доста смесени бракове. Има доста смесени бракове, но пък интересното е, че американците и американките, които са женени за българи, вече се опитват доста добре да говорят български, така да прегърнат нашите традиции. И аз, например, бях точно в началото на пролетта, занесах мартенички, това беше малко след 3 март, и почти всички също имаха мартенички, те сами си произвеждат там в Америка, няма откъде да си купат. Но пък това са едни чисто наши традиции. Мартеничката, не знам някоя друга нация дали Не знам и аз да има нещо. Други смартеници. Да, но е уникално. Типично наши си. Усещането е уникално. Всеки един концерт сам за себе си е едно неповторимо изживяване. А според вас на тези концерти в чужбина, хората, за да присъстват, повече ги движи любовта към конкретния тип музика или носталгията? И двете. И двете. Не мога да кажа кое е на първо място, но наистина носталгията е много голяма. Защото тези хора работят страхотно, понякога и по 12-14 часа, 6 дни в седмицата, да не кажа 7. Нямат много време за купони, за разпускане, от време на време се събират по някои празници и така нататък. Но основно те са заети с своята работа. И затова нашите срещи бяха единствено в петък вечер и събота вечер, защото тогава те могат да си починат и евентуално в неделя след обяд, за да могат да се подготвят да си починат за следващата седмица. А по едно изпълнение в град ли беше? Да. 7? Ами да, 7 трябваше да бъдат, но поради технически и метеорологически проблеми отпадна Сиатъл, за което съжалявам, но аз ще се реванширам до края на годината. Предполагам, че между другото, исках да попитам дали е потвърдена информацията, защото мисля, че в 24 часа ми попадна нещо свързано с проблем с полета към Атланта. Ами да, имаше малък метеорологически проблем и трябваше да кацнем в Атланта, но имаше буря с светкавици, гръноросни облаци и така нататък, и самолетът трябваше да кръжи над Атланта известно време, докато се разнесат тези облаци, но пък се оказа, че нямаме достатъчно гориво и трябваше да отидем до рано или късно трябва да се кацнем. Да, до Шарлот, до Северна Каролина да кацнем, за да презаредим, за да може отново да се върнем и да кръжим колкото е нужно. Но пък слава Богу, след 2 часа, като отидахме до Атланта, се беше така поправило времето, то успяхме да кацнем, въпреки че вечерта не ни пожали нито дъжда, нито светкавиците, нито гръмотевиците, но пък извадихме късмет. А те на закрито ли бяха изпълнения? Всички срещи. Значи поне там няма проблем. Много ли беше изморително? Ами да, доста, защото все пак едно пътуване от тук до Щатите в рамките на около между 15 и 18 часа. И интересното е, че аз тръгнах сутринта в петък поради простата причина, че чак в четвъртък след обяд ми положиха визата в паспорта и нямаше как да литна по-рано. И кацнах в 4:30-5 в Атланта същия ден и оттам направо в залата, където трябваше да бъде концерта, да направим саундчек за 0 време до хотела, един бърз душ, взимане на сценичните дрехи и обратно в залата. А много ли е тежка организацията на такова турне? Ами не е чак толкова тежка. Сравнима е с организацията на турне в България? Да, никакъв проблем. Просто когато човек си планира нещата... Умората от полетите е разликата. Ами принципно аз за 10 дни имах 10 полета. 2 полета от тук до там и 2 полета на връщане, 4 и още 6 вътрешни, 10 полета за 10 дни. Да, всеки би се изморил. Като след Атланта ние направихме преход от източния бряг до западния бряг, който беше някъде към 3 часа и нещо полет, но пък разликата във времето също беше с 3 часа напред.
Така че един джетлек се получава Непрестанен. волю-неволю. Но когато общо взето човек е свикнал с тези неща, аз не му обръщам внимание. Опитвам се, като седна в самолета малко да потремна, да си почина, да затворя очите. Никога не съм можел да спа в самолетите, не знам що. Да, защото в крайна сметка за един изпълнител сън е много важен и ако наистина не си взел някаква нормална доза сън, гласчето трябва да бъде обгрижвано. Винаги ми е било много интересно, когато се организира нещо мащабно, особено за артистите, особено за певците. Как се предпазва човек от най-проста кашлица или нещо да му се случи и цялото нещо да се провали в последния момент? Взимат ли се някакви мерки? Никой Под стъклен похлопак ли стои човек? Не смее да мръдне? Никой не е застрахован. А това кое е поредно турне в Щатите? Едно от многото. Като имаш предвид, че първия път, когато заминах за Щатите, беше 2000 година. И от тогава насам почти всяка година имах пътувания, включително и с оперни трупи, не само на гости на българската общност и българската комуна, да го наречем така. Така че имах много посещения в Съединените щати. И на мен ми е много интересно, защото във всеки град виждаш различни хора, различни съдби, но настроението и емоциите са едни и същи. Да, това между другото ме вкара така някакси в следващия ми въпрос. Различава ли се публиката? Първо от България спрямо щатите и второ публиката на там 6 в случая различни места. Да, във всеки щат е различно. Различава се и от българската публика, може би в аспекта, че тези хора идват да се забавляват, идват да бъдат част от партито. Те не идват да те критикуват, да те хейтат или каквото и да било друго. Те са готови да приемат всичко. И виждаш, че тези хора са заедно с теб и са щастливи в този момент и повече нищо не им трябва. Една благодарна публика. И сега точно ще завъртя палачинката, защото имам въпроси свързани с турнето. Имам и въпроси, които преди да започнем да снимаме, споделих, че съм ги събрал след като получих потвърждение, нали, на поканата. Ги събрах от близкото ми обкръжение. Реални въпроси от реални хора, които искат да знаят интересни, реални неща. Имало ли е случай в кариерата, в който публиката да е демонстрирала по някакъв начин толкова силно неуважение, може да е бил конкретен човек от публиката, нали, не е масово, което да е причинило прекратяване на изпълнението и на концерта? Слава Богу, не съм изпадал в такива ситуации. Да, защото виждал съм много пъти разни рок групи хвърлят кенчета или нещо се случва и те казват: хора, ако не можем да се забавляваме заедно, тръгваме си. Обикновено това се случва, когато има или хора в нетрезво състояние, или провокатори, или платена клака, да го наречем в обратния смисъл на думата. Но това е част от играта. В шоу-бизнеса няма правила. Може да се случи такова нещо, но аз имах един случай при няколко години. Имам концерт с Софийския духов оркестър, коледен, в едно читалище. И както може да си представиш, всичко е лайв, супер лайв. Зад мен има 30 кусур човека музиканти, ние пееме лайв и така нататък. Свърша една от песните и от първия ред се чува глас: ти пееш на плейбек! Това пък както и да е на акъла. Ние сме 30 и кусур човека на живота на живо. Аз казах: много ви благодаря, господине, че мислите, че пея на плейбек. Значи толкова това добре съм си изпял. Да, това е комплимент. Нали? Публиката почва да се смее. Викам: няма как, не виждате ли, че тук просто няма как да се случи това нещо. Музиката е на живо, диригент, всички сме на живо. Няма как да стане, технически.
И след концерта, между другото, този човечец явно така, си беше почерпен. Дойде да ми се извини. Но това са части от нашия живот. Аз не държа да харесвам на всички. Аз правя това, което аз искам и това, което аз харесвам. И ако то се хареса на публиката, нейно величество публиката, защото ние всичко правим за нея, значи съм си свършил работата. И продължавам напред. Да, беше ми много интересно, защото съм виждал и по български концерти неуважение към артиста, за огромно съжаление, защото българи сме. А това с плейбека... Не, то се случва по всички сцени по света. Така е, да. Това с плейбека беше, между другото, много интересен момент на концерта в зала 1, на който присъствахме с родителите ми. Имаше засечка с микрофона. Точно така, на финалната епизода. Батерия ли му падна, не знам, развалили се, но тогава си спомням как доста хора около мене казаха: майле, сигурно Орлин много ще се ядоса след това на хората, които отговарят за техниката. И аз тогава си спомням как им казах: и въпреки всичко имам чувството, че е бонус, защото в момента, в който микрофона спря, музиката спря. Имам предвид, пеенето спря. Да, има проблеми в момента с честотите. Имам предвид, че е доказателство, че без микрофон песен няма. Не се старая да се доказвам на никой. Да, мисля, но че това съм го направил, има хора, които съм забелязал по такива концерти, които отиват и почват да анализират и дали не пее на плейбек. Търсят си проблема. Да, което... има и такива, да, нормално е. Не разбирам. Нормално е, но пък аз бих отворила една друга вратичка. Зависи от самия концерт, от самия формат, как е направен, ако е телевизионен формат. Значи, 90% е за предпочитане, заради звука, който след това ще запишеш, ще се монтира, ще се излъчи, е за предпочитане да се пее на плейбек. Или, меко казано, да се прави липсинг. Mm-hmm. Той е чисто телевизионен формат. И в публиката знае, че е част от този телевизионен формат. Те са дошли там като публика, за да заснемем този концерт и след това да бъде излъчен. Чисто технически е за предпочитане той да бъде на плейбек. Uh-huh. Защото техническата обработка след това на целия материал е доста по-трудна. Някъде може да станат фалове, а самото ефирно време не е ефтино никак. Да. За да събереш всичките тези хора, да направиш този концерт, не трябва да стават издънки. Така е. Така че, когато правиш липсинг на тези неща, камерата те снима близо. Ако си научил добре песента, никой няма да разбере, че това не е живо изпълнение. Напротив, даже да не е пуснат микрофона, ти пееш отгоре, за да дадеш емоцията на твоята песен. Ти няма как да само да си отваряш устата. Несериозно. Да. Но това са части от вътрешната кухня. Точно за това сме тук. Така че, когато направиш един проект с музиканти зад себе си, дали ще е акустично, дали ще е амплак, дали ще, както искаш така го наречи, тази енергия, която ние пращаме към публиката и която тя ни връща след това, тя води целия концерт. Всичко зависи от тази симбиоза, дали ще се получи тази магия, тази връзка между нас. И затова всеки концерт е сам за себе си във времето. Той никога не може да се повтори повече. Защото зависи каква ще е публиката, какво ще е настроението, те как ще реагират. Всичко е много, много, много сега в този момент. Много индивидуално и уникално. В кой град от тези 6 се получи най-добра симбиоза? Не мога да кажа. Всички беше много готино. Най-интересно беше в Чикаго. Бяхме в една много интересна бална зала, като имаше над 450 човека, които така се забавляваха, че на мен беше адски готино, защото аз почти не стоях на сцената, която
бяха направили домакините. Аз се разхождах между масите, танцувах с тях, снимахме се, прегръщахме се, пееха с мен и беше уникално. Във всеки един град. Всеки един град беше само за себе си. Все добра уникално. симбиоза по-своему. Да. Независимо колко души са дошли. Да. В Райли, например, в Северна Каролина, заведението имаше не повече от 70-80 човека. Но бяха дошли хора от съседните градове. Пътували по 3-4 часа. За да дойдат да се видим, да бъдем заедно. И не само е там. страхотно усещане. И в Вегас също. В Вегас дойдоха хора чак от Аризона. Пътували 4-5 часа. За да дойдат да се видим. Сигурно няма как да няма уникална емоция. В Сан Франциско дойдоха хора и от LA, което пак не е много близко. Пак пътували 4-5 часа. То там нищо не е много близко. Така е. Голямо нещо. За което им благодаря. Това са незабравими моменти. Един интересен въпрос, който ми е от изпратените. Я да чуя. Как пазите баланс между дисциплината на операта и лекотата на популярната музика? Интересен въпрос, но защо мислите, че леката музика е лекота? Хората, които не разбират, питат. Не знам. Така, в нашата работа трябва страхотна дисциплина, независимо какъв жанр пееш. Сцената си има своите закони и трябва да ги спазваш. Иначе тя не прощава. Тя те наказва. Не прощава. Това ли е... Аз съм възпитан от малък да съм дисциплиниран в момента, в който изляза на сцената, всичко да се случва така, както трябва да се случва. Малки проблемчета може да изникнат някъде, но те са случайни, да ги наречем. Дали по моя вина, или технически, или екип, или така нататък. Или дали ще угасне някой от прожекторите, или ще ми падне кабела на микрофона, или както на концерта няма да има връзка с радиомикрофона, защото в момента, между другото, много от честотите на мобилните оператори влизат в ресивера, който значи това е бил проблем. За wireless. Да, понякога е това. Имаш батерия, всичко окей. Даже имало концерти, на които мои колеги казват, както си пеем, изведнъж се включва радиостанцията на полицията. Защото е в същите честоти. И става много неловко в залата. Трябват повече чистоти. Защото много устройства... Аз наблюдавам колегите отвъд океана и въобще в световен мащаб. На повечето концерти лайв те работят с кабелни микрофони, което изключва автоматично такива грешки. А това ли е според вас тайната на това един изпълнител да има такава дълга и успешна кариера, да осъзнае сравнително рано кои са законите на сцената и да им се подчинява, без да прави някакви експерименти, да поема рискове или да не ги уважава, по-скоро бих казал. Защото не всеки може да се похвали с толкова години на сцена. Аз благодаря на съдбата, че така се случват нещата при мен, но мисля, че няма нищо случайно. Всичко е премислено, репетирано, пробвано. Всеки ден трябва да се доказваш. Добре казано. То не е само в нашата професия. То е и при теб. Ако си много добър в твоята работа и утре направиш един проект, който няма да се доволни много хора, биеш по собствения си имидж. Така е. Нямаш право да правиш такива компромиси. Както и при нас. Колкото по-напред си отишъл или по-нависоко си се качил, много по-отговорно трябва да подхождаш в всяко едно отношение. Така е. Много. То е ангажимент, то е отговорност. Така че никога не съм се взимал чак толкова насериозно, винаги съм стъпвал здраво на земята. Правил съм нещата, които аз съм считал за добри и провокативни от гледна точка на това какво бих могъл да направя още.
къде бих могъл още да стъпя настрани или нагоре, или да опозная още по-голям периметр от това, което правя в момента. Това е изключително похвално, защото една моя мисъл е, че най-големият тест за истинската амбиция на човека е малкото успех. Защото, идеята ми е, че когато човек съвсем няма нищо... За твоите години, за твоята зрела възраст, браво! Да, защото смятам, че когато нямаме нищо, аз си спомням преди много години, когато станах част от фирмата вече официално с трудов договор, работех 6-дневни седмици, защото просто не се чувствах стабилен, исках да имам някакви спестени пари, исках да трупам опит, работил съм във фабриката, миел съм витрините на магазините, само и само да участвам по някакъв начин. И в един момент, когато човек постигне, да кажем това спокойствие, че не гледа етикетите в супермаркета, кое колко струва, тогава наистина бива тестван дали ще продължи нагоре. Защото иначе може да се отпусне и да каже баста, това е достатъчно ми е. Няма нужда да драпам повече нагоре. Добре, ако нямаш мотивация, на къде ще вървиш? Но е впечатляващо Пътят ти ще е свършил. С такава дълга кариера да продължава да се чуди къде може още да пипне, да стъпи настрани или нагоре. Това е моя живец, да го наречем. Нещото, което ме мотивира да направя нещо, което на мен да ме е интересно. Иначе, да, окей. Взел съм Златни Орфей, сумати награди, спечелил съм това, 25 години опера, не знам си какво си, що си. Да, определено човек тук може спокойно да си каже... Стига. Да. Не, благодаря. Да, затова е похвално, че след всичко това... Всяка една професия, ако имаш талант, ти си артист. Всяка една професия. И когато правиш това, което си учил или което искаш да правиш с сърце и с любов, ти си артист. Защото го правиш уникално. Ти го правиш само по твоя собствен кълъп, с твоя почерк. И никой не може да те имитира. Но днес ти ще направиш това, то ще ти хареса, ще кажеш окей. Какво бих могъл малко да променя? Пак ще оставя моя почерк. Да стане още по-красиво, още по-готино. Аз също имам сумати песни зад гърба си, но естествено, че те могат да бъдат изпяти още по 100 начина, още по-хубаво и така нататък. Но тогава, когато съм ги изпял, такава е била емоцията ми, състоянието ми, момента и така нататък. И съм решил да ги оставя в този момент. Нека той да остане някъде във времето. И ако някой се намери там в това време, значи окей, свършил съм си работата. Продължаваме напред. А изкуството е, какво да ти кажа, то е no limit. Колкото по-дълбоко влизаш в него, толкова по-бързо разбираш, че си в самото начало и има още много път да изминеш. Един живот не стига, вярвай ми. Така е. Много често си го мисля. Така защото... е. Но пък нямаш ли мотивация, това деца казва, твоето второ аз вътре така, какво това ли беше само? Сега нещо по-интересно няма ли да измислиш? Така че аз съм си самия меченцето провокатор и обичам да се рова в дебрите, да го наречем, дебрите на пеенето, защото това е най-съвършеният инструмент. Човешкият глас може да изимитира всичко. Така е. А вибрациите, това е висша математика. Вибрациите са не само за нас, те са и за животните, и за растенията, и за всичката жива материя. Даже и неживата материя реагира на тези вибрации. Така че ние работим с нещо, което е много специфично и много важно. Ако погледнеш старите култури, дали ще е китайска, дали която искаш на 2, 3, 4, 5 хиляди години, определени вибрации, определени херци действат на определени точки от нашето съзнание, от нашето тяло, от нашата душевност и така нататък. Когато се позаинтересуваш малко, кои са лечебните звуци,
кои са тези, които малко те потискат или тези, които те правят по-активен или по-агресивен и така нататък. Това е висшата математика. Тези вибрации и музиката. Понеже с господин Горанов всъщност не се запознаваме на това интервю, си Господин говорихме... Гладков, казвам се Орлин, така че може спокойно да минем на ти. Точно това исках да кажа пред хората, защото последното нещо, което искам да остана като впечатление в аудиторията е, че фамилиарниче или нещо, но ние всъщност се познаваме отпреди и ни е изключително приятно и спокойно да си говорим на ти всеки път, когато се видим, се забавляваме. Така че редица от въпросите ще ми е наистина по-удобно, ако нямаш нищо против. Ако музиката е пътуване, коя е все още непостигната дестинация, към която се стремиш? Едва ли бих могъл да я назова, но има много. Много дестинации. Защото съдбата ме свърза с едни прекрасни музиканти в пътя ми до тук, които ми показваха най-различни хоризонти. И с най-голямо удоволствие съм им се отдавал, за да надникна и там да видя какво се крие. В годините, когато аз прохождах и така на мода беше шлагера, естрадата, аз слушах съвсем друга музика и се опитвах да напея по-сложни неща, да ги наречем, по-джази неща и така нататък. Моето първо участие на първия джаз фестивал, примерно, в София 1980 година. Ти на колко години беше тогава? Аз тогава не съм бил фактор. Така че джаза е свобода. Един от любимите ми жанрове. И ми се къса сърцето, че е умиращ. Не. Всичко, което намирам в публичното пространство и което съм гледал като предавания, анализи, което съм чел, е, че джаза в Щатите е на животоподдържащи системи. Не, просто стана малко бутиков жанр, бих го нарекал. Нишов. Джаза не е за всички. Определено. Трябва да си готов за него, да го приемеш и да си готов да полетиш с него, защото джаза няма рамки. Пак казвам, джаза е свобода. Джаза е полет на душата, на музиката и всичките джазови музиканти в един момент те така могат да излетят всеки по-отделно и накрая да се съберат някъде в точка горе в космоса, както никой друг. Без да си обясняват как да го правят. Всичко идва много органично. Защото те мислят по един и същи начин. Свободно. Като си говорим за тази свобода и за музиката, за душата, сега анализирам това, което преди малко каза за вибрациите и как се отразяват. Това ноу-хау, това знание за тези вибрации, за това как различните такива действат върху човека, предполагам, го ползваш, когато пишеш песен. Не съм писал до сега, ако трябва да бъда честен. Имам някои идейки, които така се стоят в мен и си почиват, но не съм се опитвал да бъда композитор. Но пък винаги, когато взема една песен, се опитвам да бъда част от екипа, защото освен текст, музика и аранжимент, това изпълнение трябва да влезе в тази сфера. Малката история, която трябва да разкажем на хората. И ако стана част от този екип, тръгваме към петия елемент – публиката. И затова до сега не съм се провокирал аз да пиша. Понякога текста ме хваща първо, понякога мелодията ме хваща първо, но те винаги със симбиозата. Винаги върват заедно. Защото аз разказвам
за тия 3-4 минути аз трябва да разкажа една история. Това ми е една от любимите части от концертите. Специално твоите концерти, защото много обичам малките допълнения, които се правят между песните. Нали? Това мен ме вади от... Защото, както каза по-рано, истински добре изпълнената песен, човек може да не я различи от плейбека. Абсолютно. И по някой път, като съм ходил на концерти на изпълнители, които може би малко по-бързичко гледат да си ги изпеят нещата и да кажат благодаря ви, нали? Тогава ме вкарват малко в... Все едно съм си го пуснал на много хубава саунд система в къщи, защото звучи като плейлист. А тези включвания, които правиш между песните, просто те винаги... Аз винаги, когато дойда на концерт и кача, примерно, някакво стори в социалните мрежи, винаги в нещото, което ще напиша, присъства класа. Защото това за мен е разликата между изпълнителите. Едните хора просто излизат да изпеят каквото там трябва да си изпеят и да си тръгнат, а други хора разказват история чрез тая музика, което е съвсем различно изживяване. Нали целта на този концерт е за времето, в което сме заедно, ние да се отлепим малко от ежедневието. Да, даже не е малко. Моята цел е да провокирам слушателя да се поразмисли малко върху някои неща. И когато си тръгне, да има решение за някои неща. Ако нещо тлее в главата. И това са тези моменти, които аз мога да ги нареча безвремие. Там времето спира. Имало ли момент в тази кариера, за която говорим, който е бил толкова силно емоционален, говоря по време на концерт, който така ти се е запечатал, може да е в топ 3, в топ 5, нали, може да не е един такъв, но нещо, което винаги ще си спомняш като случило се. Имало е случай, примерно, след финалния акорд на дадена песен, пълна тишина в залата. Пълна. И това е за около 10 секунди. След което избухване. Значи, тези хора са били с мен. Те са били там, където съм бил аз и съм ги водил. А не да почнат преди да е свършил още парчето, да им браво и така нататък. Аз съм баладик, общо взето, ако познаваш моето творчество. И във всички балади, общо взето, има едно спокойствие. Има една уравновесеност, не бързаме за никъде. Да си разкажем едни истории, които всеки ще се открие там. Извинявай. Много обичам да слушам напоследък Стинг. Защото той е един гениален музикант. Гениален музикант. Ти знаеш, че той се занимава и с тантризъм. Всичките песни, които той прави, са като малки цветни сфери. Като все едно звучи мантра някаква. Те започват много леко, много финно, понасят, те скачват на някакво облаче, разказват и нещо, не ти си иска да спира. И много лекичко завършва, пак по този същия начин, по който е започнало. И отива към следващата сфера, следващия цвят. Така че тази магия, наречена музика, тя няма граници, няма език, няма религия, няма нищо. Всеки, който слуша Бетовен, примерно, независимо дали от Китай или от Латинска Америка или от Африка, той слуша звуци, слуша мелодия. Да, много обединяваща е музиката. Уникално. Няма бариери, няма езици. Имахме един партньор едно време, който сериозен бизнесмен, имаше доста коли. И често пътувахме наляво-надясно. Аз много пъти ме е возил. И качвам се за първи път при него, тръгва Стинг. След някой друг месец качвам се в джипа му, примерно, тръгва Стинг.
И така 3 пъти, качвам се в трета поредна кола, тръгва Стинг и аз му викам, голям фен си на Стинг. И той каза, не знам какво те очудва, интелигентните хора слушат Стинг. Което сега не се бях сещал за този случай от много време, като ми описа музиката му. Няма бариери. Просто няма. Като си говорим за изпълнител, който харесваш, интересен въпрос пак от публиката. Коя е една песен, която, както се казва, обожаваш да си пееш под душа, но пък в същото време никога не би изпял на сцената? Всеки ден ми идват все нови и нови. Мисълта ми е, че така е зададен въпроса. Нямам любима песничка. Значи, днес може да се събудя с някое парче на стиварката на Стиви Уондър. Утре може да се събуда с някое друго парче, примерно на Стинг. Други ден ще се събуда с някое парче на Ал Джаро. Или на... Зависи какво ми е дошло. То ме намира. Въпросът тук е да е такава, която вече минава границата в тотално нетипична за теб и която не би пял пред хората, обаче примерно би си я пял... Нямам нещо конкретно. Зависи какъв е деня, ако е слънчево, не знам какво ще ми дойде. Нещо ми идва. Аз имам и малка чекмедженца. В мозъка. Всякъде има по нещо в тях. Да. И зависи от деня. Как съм станал, как съм се наспал, с кой съм се видял. Няма проблем. Все излиза нещо. Имах и производен въпрос, който мисля, че му дадохме отговор, но все пак гледах едно интервю, на актьор ли беше, на певец ли беше, холивудско такова, голяма продукция, където попитаха, нали, коя е песента, която, ако трябваше да слушаш една за винаги, идва ли ти нещо на ум? Една за винаги? Да. Дано не идва това време. Да, дано не, за никой. Но идва ли, изкристализира ли ти нещо, което... Не съм мислил в тая посока. Да, защото е сериозен въпрос. Ако се налага да слушам една песен, вече ще почне да пише сериозно. И ще напиша моя музика. Това е хубав отговор. Това е хубав отговор. Това много ми харесва. Така. Встрани от всички прекрасни дуети, които вече си правил и имаш и продължаваш да правиш. Аз съм, може би, човека с най-много дуети. Едва ли може да ме бие някой. Заради това това въпрос присъства. Заради това това въпрос присъства. Да. Ако встрани от тези, така, можеш да направиш един дует, с който и да било изпълнител в историята на музиката, жив или мъртъв, кой би било? С кой би го направил? Ами не са един и двама. Аз затова нон-стоп се провокирам. Не са един и двама, но... Някой, който ти идва на ум? От тези големите, от тези най-големите, които в момента им се радваме и ги слушам с удоволствие, и от които бих могъл да науча нещо, защото във всичките ми дуетни проекти аз не се надпявам с партньора си, аз се опитам да науча нещо от него, да направим нещо заедно. Така че едва ли бих могъл да ти кажа едно такова име ли? Стинг е такова име. Светла му памет Тони Бенет беше такова име. Стиви Уондър е такова име. Светла му памет Ал Джаро също е такова име. Една Уитни Хюстън, светла памет, също е такова име. Даже и Марая Кери, да не говорим за Селин Дион. Има страшно много изпълнители, които са... те са ярки звезди в шоу-бизнеса, но всеки от тях има свой отпечатък, има своя изказ, има своето виждане за музиката и така нататък. Аз ако трябва да направя с някой дует, ще се опитам до такава степен да се доближа до неговото амплоа и неговото аз, за да стане един хубав проект. Така че във всичката ми дуетна работа съм гледал да се доближа максимално до партньора, с който работя. Но ми стигат всичките дуети, които имам. И с Криси, и с Тони Димитрова, и с Марианчето Попова, и с Марги Хранова. Слава Богу, толкова години сме заедно и все още правим нови парчета. Да сме живи и здрави. Времето е пред нас. Кой е най-големият ти страх? Всеки има някакви страхове, но аз не им обръщам внимание.
Значи, ако ти леят куршум, нищо няма да се случи. Няма за какво. Най-големият ми страх е сега в момента, в тази ситуация, в световен мащаб, да не прерасне в някаква дивотия, която да затрие планетата и нас като цивилизация, защото всичко ще е било залудо. Да, това е може би страх, който си делим доста хора. Има ли момент, в който човек разбира, че вече не просто пее, а е станал част от живота на редица поколения хора? Благодаря ти. Интересен въпрос, на който също много не обръщам внимание. За мен е достатъчно, когато срещна някой човек някъде, той да ми се усмихне и да ми благодари за нещо. Или аз да му благодаря за нещо. Всеки си върви по пътя. Има ли момент в живота на човек, който е толкова разпознаваем, в който се чувстваш така, че хем всички знаят кой си, хем всъщност има причини и поводи да се чувстваш самотен? Има го и този момент, както се смееше един мой колега, някой ден вика, народната любов ще ме убие. Викам, добре, защо? Как ще убие народната любов? Той вика, където и да отида, в който ресторант да влезе, навсякъде ме черпат някакви хубави готини хора. Викам, ти не можеш да отказваш. Така? Тежка участ. Да. Има моменти, в които доста хора подхождат много директно към мен. Все едно си се познаваме от хиляди години и сме си първи приятели. Някакво такова усещане. Особено в годините, когато вървеше предаването по БНТ, последния печели. Аз бях всяка делнична вечер в къщите на хората. В тях. И волю-неволю има някаква близост. Тези хора чувстват някаква близост. Може би съм създал някаква близост. Няма бариери между нас. Можем си казваме много неща. Наистина задават ми много странни въпроси понякога. Случайни хора по улиците и където и да било. Но аз съм окей. Да, това може би е защото аз съм окей, защото звездомания, какво значи звездомания? От кого да се крия? Защо да се крия? С какво съм по-различен от тези хора? Пак казвам, всеки е сам за себе си някакво малко диамантче. Всеки има някакъв талант. И ако ти използваш този талант умно и с любов, ти ще бъдеш добър в твоята професия. Ти ще бъдеш майстор в твоята работа. Ти ще бъдеш артист. Но това, което казваш, че много бързо гледат да скъсят дистанцията, може би пак е комплимент за начина, по който ти си вършиш работата, защото това означава, че тези хора по някакъв начин чувстват, че те познават. Това, че ти не можеш да откликнеш винаги, защото за което им благодаря. Не е двупосочна улица. В смисъл, това, че те гледат по телевизията, не означава, че ти ги гледаш. Мисълта ми е, че аз затова пред всички камери се оправдах, че ще минем на ти, защото нормално. Интересно, нормално. Това е част от играта. Интересно е, но това пък е нещо, което ме подсеща за друг въпрос от списъка, който не мога да го намеря. Имайки предвид тази ситуация, как хората към теб подхождат по този начин, а пък на теб не винаги ти е комфортно, това е напълно нормално. По тази линия на разсъждаване, как си подбираш приятелите и кога и какво е нужно да е на лице, за да допуснеш някой до себе си истински, защото предполагам, че човек в един момент в такава ситуация колкото гледа да е човек на народа, толкова и се капсулова лекичко, защото не знае кой иска да му е близък по интерес някакъв и кой наистина цени истинския, неподправения орлин, кога славата е в страни, просто са истинските отношения.
Така че какво в смисъл, можеш ли да ми кажеш какво трябва да е на лице у един човек, за да можеш ти да си кажеш, да, ще го допусна до себе си? Ако имаше рецепта, ще да е много лесно. Но приятелството се доказва с времето. Не всеки познат може да ти бъде приятел. Абсолютно. Както и за приятеля е позволено всичко. Защото той го прави за твое добро. Той те обича, цените, даже да те нагрупи понякога, Не е нарочно. да ти каже някои твои грешки. Той го прави с любов. Това е полезно, да. Но пък наистина има много познати, които си мислят, че са приятели, но в крайна сметка има една граница, която както аз, така и те знаят. Напоследък съм поизчистил общо взето кръга от познати и приятели. Това се смехме скоро с съпругата ми и с моята кума Катото Евро, че вече нямаме какво да си кажем с познати и приятели, които в момента, когато се видим, здрасти, как си? И това, нямаме какво да си кажем. Аз също имам нещо което, но аз не ти го изсипвам на главата. Не искам да ставаш кошче за душевни отпадъци. Всеки има нещо да. Да, събираме се, за да си прекараме добре и този ден днеска да направим нещо готино, да се случат някакви хубави неща. Така че тези с вече са Това ви хареса. Човек трябва от време на време да прави чистка. Да. Полезно е. Така е. За психиката му е полезно. Малко детокс. Доста добре вървим. Коя е най-абсурдната вещ, която фен те е молил да му подпишеш? Ами, нямам такива абсурдни вещи. На какво ли не съм се подписал, но чак на нещо абсурдно. Не знам. Не. Въпрос от публиката. Добре. Да. Кое да е абсурдно, примерно? Използвана салфетка или нещо? Не знам. На Скарлет Йохансон и Фени беше поднесъл, нали, в суматохата marriage certificate, как се казва, свидетелство за брак. И тя, нали, си подписва там наред. Не и е той проблем. вика, Подписал съм се на ученически бележници, на дипломи, на пари също. Човека не е имал друго. На 20 левка, на всеки хора. Това не може би. Това банков документ тук е някакъв. Не, моля ви се. На паспорт съм се подписвал. Какво ли не? Да, защото хората са готини. Каквото има под ръка. Не е проблем. Това е едно от нещата, за които най-много ти се възхищавам специално, защото достатъчно пъти съм имал удоволствието да си говорим и виждам как това ти поведение по никакъв начин не е някаква фасада за пред интервютата и за пред хората. И направо не знам как успяваш да си с този дух и с този... не знам, наистина... Много ти благодаря. Наистина е впечатляващо това. Хора, които са много, много по-малко разпознаваеми, не го могат. И направо истински ти се възхищавам за заряда, който винаги вкарваш в стаята. Мен затова даже ми беше леко трудно да започна интервюто на Вие, защото всеки път, като се видим, ми е толкова готино и толкова излиза всичко емоционално от мене на повърхността. Но точно защото така се предразполагам някакси в тая компания. Аз те хлъзнах леко, за да излезеш, да се покажеш в тази хубава светлина. Просто наистина всеки път е много, много приятно. Много ти благодаря. И не знам. Имам още един въпрос, защото знаеш, че... Неща да е последен. Така, слушате. Пак подхлъзване. Знаеш, че сме семейни приятели с Лили Иванова от доста години и сме си говорили за кариерата и семейството. Тя има впечатляваща кариера, каквато имаш и ти.
Как успя да ги балансираш? Защото вие сте прекрасно семейство. Ами, първо едно голямо благодаря на Валя, защото Валя е герой. Да, тя е прекрасен човек, истински прекрасен човек. И как успя да си хем този Орлин Горанов за пред всички тези хора, с тази кариера дългогодишна и с толкова много, нали, опера и джаз, и концерти, и турнета в Щатите и така нататък. И в същото време да изградиш това, което не всеки успява и вкъщи. Ами как да ти кажа? Брака е като тотото. Валя определено е шестица от тотото. Валя е един много търпелив човек, въпреки че когато се запознахме, аз вече бях някой. Ти ми сподели, грам не и дремеше. В началото имаше малко така шашкане, защото получавах писма, звънене по телефони и така нататък. От фенки, естествено, които не познавам. Да. Но имаше, коя е тая сега, какво ти пише тук? Боже, викам, да знам коя е, фенки някой. Не, ти я познаваш. Викам, да, може би някой ден. Както и да е. Как успя това да го убиеш в когато това притеснение? роди дъщеря ни, никога не съм имал притеснение от този характер. Значи, тънкостта в брака. Ти си още млад, сам. Тънкостта в брака е да има разбирателство, доверие и хармония. Да няма желание за това някой да е отгоре. Ние си шерваме в къщи всичко, цялата къщна работа. Аз се опитвам да й помагам винаги с каквото и когато мога. Въпреки че не съм толкова често вкъщи. Но винаги, когато съм си вкъщи, и в кухнята, и за каквото и да било друго, аз се опитвам да й бъда в помощ. Както и тя на мен. За последните години се включи много активно в организационната работа на концертите, за което ви благодаря. И тя ми е много верен лакмус. Примерно, когато запиша едно парче, първо на нея го пускам. Защото тя има ухото на публиката. Чуваш абсолютната истина. Тя не е специалист. Аз чувам чистата истина да. тук. Колкото и да е болезнена. Подправена. Така че, когато имаш разбиране с човека до теб и да се казва, и даже да не си говорите, знаете какво ще се случи. С поглед може да се разберете само. Всичко окей. Да сме живи и здрави. Даже скоро се шегувахме. Към Валя, помниш ли сватбата? Тя вика, да. Към това, което си обещахме, че ще бъдем заедно до гроб, се приближава все повече и повече. Ами 35 години направихме заедно. Колкото нашите? Гониме 36. Живот и здраве. От сърце. Сигурен съм, просто няма капчица съмнение в мен. Точно, никой не е перфектен. Аз имам сигурно много трески за тялане. Тя също и така нататък. Но... Абсолютно. Трябва да сте перфектни един за друг. Майсторлъка е да успееш да ги игнорираш всичките тези работи и да видиш там къде можем да се съберем. Там къде бихме могли да бъдем окей, двамата. Това е. Нищо сложно няма. Ти имаш симбиоза с публиката, така че и с нея явно си я. Виж сега, значи диванчето, на което си седнал, цвета му не е случайен. Това е горещия стол. Вау, аз мисля, че е златно. Не ти ли е такова? Не ми пари. Не, още не. Така, ако си готов, давам шотовете, защото ние досега сме на кафе. Защото имам 3 неудобни въпроса за тебе, които после ще ми кажеш дали са били наистина неудобни, или аз много пъти си мисля, че са неудобни, хората са хладнокръвни. Окей. Добре, давам Стреляй. Започва кои си играта. Така, малкият твист с шотчетата. И рубриката ни неудобни въпроси. Въпрос за колко хиляди лева? Аз нямам много пари, така че... Добре, за колко стотинки? И ние вече сме в евро и то направо. Добре. За един левро вече. За един пълен резервуар, което вече е много. Ами, зависи колко
Литър ти е резервуара. Моя 90, така че боли. Боли всеки път. Така. Между другото, първият неудобен въпрос пак е въпрос от публиката. Слушам. Случва ли ти се да забравиш текста и да импровизираш на измислен италиански в операта? Това не. Това е забранено, табу. Спомням си, докато бях студент още в консерваторията, присъствах на един мастер-клас на голямата Гена Димитрова, светла и памет. И знаеш какво запомних? Века, ако искате да направите кариера в операта, италианския ви трябва да бъде перфектен. До запетайка. Иначе няма шанс. Няма смисъл. Така че много пъти е имало моменти, даже които съм замествал дума, защото аз съм научил текста по смисъл. Да, недословно. Недословно. Да. И някъде да ми избяга някоя дума, аз се замествам с същата, но смисъла... Да, синонима, той продължава. Даже са се чудили хора, казват, това откъде ти дойде? Викаме, ми знам го. Това се отнася, предполагам, и за българските песни. За българските песни имало е случай на блекаут. Примерно, вместо да започне първия куплет, ми идва в главата втория. Mm-hmm. Имал съм такива моменти. И то на песен, която съм изпял сигурно 6000 пъти, да не кажа. Тогава е повече. по-опасно. Не е опасно, защото когато си с оркестър и всичко е лайф, аз мога да почна от начало. По някой път човек забравя едни от най-познатите му неща. Ето тогава става. Вчера забравих комбинация от клавиши на клавиатурата на компютъра, която ползвам всеки ден по 1000 пъти. И седа и не мога да зацепа какво трябваше да натисна. Си викам, отдавна не съм имал такъв блекаут. Особено напоследък, между другото, ние малко се разлигавихме, да го нареча. На повечето концерти ползваме Q. Mm-hmm. Долу има един голям монитор с всички текстове и така нататък, които са... Помагат. Те са за помощ, те помагат. Да. Но почва да се омързелява мозъка. Защото когато всичко ти е в главата и песента ти върви абсолютно органично, няма как да я забравиш. Аз така си запомням нещата. Смислово. Така че няма как да го забравя. Някъде някоя думичка може да ми избяга в момента. Нали? Но когато ми върви мисълта, няма как да го забравиш. Има си техника на помнене. Явно си овладяваш, щом и на италиански, и на български нямаш. Да. Добре. Тук за сега стабилно. Благодаря. Няма да пия шот. Само ако искаш, после те са си за теб. Благодаря. Втори въпрос. С кой български изпълнител никога не би споделил сцената? С кой? С кой? Няма такъв. Всички са добре дошли, стига да искат. Споделям се. Няма някой, който е в публичното пространство, пък ти смяташ, че изобщо не е. Не мога да дала хората. Значи, за мен точно сцената е отворена. Отворена за всички. Ако ти излизаш и правиш нещо на тази сцена, имаш публика, която идва, за да те види, те цени и плаща билет, за да влезе, да види какво правиш, значи ти имаш място там. Колко души са дошли, това е друг въпрос. Не е моя работа аз да оценям кой е най-голямата звезда, кой какво прави, как го прави и така нататък. Щом ти си излязал и си събрал публиката, значи ти имаш място там. Аз съм окей. Няма проблем. Добре. И последния. Имало ли е случай, в който съвсем случайно да попаднеш на абсолютно истинско чалга парти и въпреки всичко да се забавляваш истински? О, да. Това не беше случайно. То е било тенденциозно, отиваме на чалга. То беше тенденциозно, защото имам един дует, между другото, с Рени, знаеш. Когато Рени работеше в Сърбия, ме покани да направим един много интересен дует, който беше подарък от Лепа Брена, който тя е изпълнявала като млада с един рок изпълнител. И този дует ние го направихме на български. Както и да е, започвам историята отдалече. Рени отвори един много готин, да го наречем, заведение. Ресторант.
центъра на София, долу на Гарибалди. И правеше много готини партите. Една вечер извънка вика, ще дойдеш ли? Имаме много готино парти, ще си правиме така. Може би те помнят. Цеца Величкович ли беше? Някой от сръбските звезди гостуваше. И ние бяхме на тумба. 10 човека и повече. В една от сепаретата. И наистина стана Страшен купон. страшен купон. Все пак да не забравяме, аз съм от Северозапада. Не се ограничаваш по никакъв начин. Аз съм израсъл с тази музика. Още нямаше думата чалга, т.е. чалга си е откакто си свят светува. Но тези парчета аз съм ги слушал като дете. Даже ние горе в Берковския край хващахме и Радио Белград, Радио Ниш. Слушаше се само тръбачите, дали ще е циганска музика, дали ще е чалга, но чалга готина, култивирана, хубава, сръбска чалга. Би ли направил музика сега такава песен? Аз нямам проблем с тази музика. Аз питам съвсем... Нямам никакъв проблем и съм добър да ти кажа. Това между другото е идея. Да. Това е идея. Не ти казвам, това е емблемата на една нация. Югославия без тази музика не може. Да. За тях това е. Тя е чалга. Чалга, окей, какво значи чалга? Това е част от фолклора, но затова при нас е толкова интересно, защото на Балканите е страшен микс от най-различни стилове и ритми. Да. Горе в Северо-Западна България едни неща се слушат. В Южна България други неща се слушат. В Югозападна. В Родопите долу пък съвсем други неща се слушат. Горе на Северо-Исток към Добруджа пък съвсем други неща се слушат. Така че затова е толкова красив и нашия фолклор, защото има препратки и от румънско, и от сръбско, и от турско, и от гръцко, и от македонско. Така че красота голяма. Наистина за мен беше огромно удоволствие да проведем този разговор и да го заснем, защото много пъти сме си говорили, за мен винаги е страшно приятно и полезно и толкова научавам. И наистина ти благодаря, че отдели време. За мен беше удоволствие. Ако нямаш нищо против, можем да си кажем на здраве с по едно шотче да не ходят зян. Те са 3. 3. 2 за теб, 1 за мен. Както кажеш. Okay. Те, принципно всичките са за тебе, обаче... Аз нямам проблем. Да, може да изпиеме 2 пред камерите и третия да гадаят какво се случва. Удоволствие беше мой. Който си хареса. Ай, аз съм те. Здраве. Това не екс ли си пие? Шот принципно, да. Тук някакъв опит прозира. Има нещо. Да няма къмшичен удар ли е това? Сбъркал ли съм си професията? Много добре. Казва ли се ми, че става? Много добре. Господин Гладков, хубаво е в свободното време да оплътнявате... Да го обръщам на бар след 6 часа. Защото те неща са part of the game. Да. Няма как. Аз обичам общо взето да миксвам най-различни неща и... Коктейлите са опасно нещо. Не. Ми така, човек не ги усеща някакси. Като имат сладичко, като имат нещо кисело. Коктейлите са за един определен климат. Да го наречем и определено време годината. Да се отдадеш на коктейла, да се абстрахирал от всичко, да са любимите хора около теб и да се отдадеш на, Имаш ли любим? на вкусовите. Зависи от това къде съм. Защото аз мохитото ми е абсолютния фаворит. Ето, мохито, дайкири, Куба Либре, те неща, които са специфични за ония климат. Там е 90-92% влага, ти няма как да пиеш. Нещо. Блади Мери е трудно да се пие там. Може. Да, на мен ми е някакси малко по-зимен коктейл. Блади Мерито е с малко водка. Да. Той е 20. Доста ми е плътен заради доматения сок. Но доматения сок, например, в Куба е една от основите на най-велика коктейл там.
Ти знаеш, че там, примерно, стридите се ядат с Владимир. Те ги ръсат отгоре с знами, с тобаско и с такъв тип, нали, да. И това се гълта директно. Нещо не ги мога Аз не стридите. ям. Не мога. Нещо са ми много, Пробвах да не казвам стриди като какво. И те ми казаха кубинците. Ма защо го дъвчеш? Тя жива. Тя директно, да. Така че това е най-страхотният афродизиак. Знам, обаче ми е толкова... не си заслужаваме. Виж се, Жак, хубави. Като отидем с тебе в Финландия, примерно, няма да пиеме такива коктейли, ще сипем една двойна водка, както трябва, с хайверче. Аз подготвям дюлева, така че... Или друго. Не трябваше да отваряш тая тема. Защото... Господин Гладков каза, че има още малко от дюлевата. Ма я крие, нали? Мисля, че буквално е останала една бутилка с надпис Орлин на нея, което може би е някаква оговорка. Не знам, ще разберем. Да. Път, като дойде.